обличане, Блиса! Да започнем с вечерна рокля. Харесах ти една с мъкнато рамо, с панделка за опашката. Блиса! Блиса! И какво стана с усилвателите при изстрелването? Какво става тук? Съжалявам, Хюстън, имам проблем. Панделката на Челси сега е паднала. Кен, имам нужда... Каквото кажеш, няма проблем. Мисля, че Челси е някъде в дрешника. На 35 акра модни дрехи, обувки и най-разнородни прелести. Тя може да се загуби. Защо дрешник не използва GPS-а? Дрешник е на почивка тази седмица. На почивка? Никой не ми каза, че ти трябват крака за това. Добре, ти започни с редове от 1 до 27. Окраси за коса, а аз от крилото с банските. Тауни, има врата за домашни любимци. Готов ли си? Готов! Ия! О, да. Иха! Къде си, момиче? Кен, има ли новини? Не, още нищо. О, знаеше ли, че имаш плаж в дрешника? Блиса, къде си? Трябва мъничко да подремна. Кекшче, бисквити и корабийки. Тя е близо, много близо. И вероятно е малко подута. Мъхът расте от северната страна на дърветата, така че трябва само... Какво? Тези дървета нямат мъх? Тези дървета нямат мъх! Блиса? Крепост от кутии от обувки. Челси с розови пантофи с розови панделки. На 100 метра от тук. Блиса, къде си? Ето те. Имам много хубава рокля за теб. Сега намерих те. Здравей, Барби. Челси, толкова се притесних. Ето ви и вас. О, хубаво, Челси, добре си. Да си ходим, моля. Добре, Челси. С Блиса бягайте да си играете. Супер! Имам едно прекрасно костюмче за теб, Блиса! Какво приключение? Това прилича ли ти на отровен брашлян?